Здравейте, приятели! Благодаря ви, че избрахте програмата на ТВН. Днес ще ви срещна с първия българин, слязал на 171 метра под вода в Червено море. С него ще говорим за успехите, но и за актуални проблеми. Както вчера съобщихме, русенски водолази се бунтуват срещу идеята да се вадят плавателните съдове за комерциални цели. Разбира се, очакват ни и други любопитни събеседници. Започваме сега. Водолази от цялата страна изпратиха отворено писмо до Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Те откриха неточности в наредба номер 24 от 5 август 2011 година. Документът позволява да се вадят и унищожават потънали кораби. Първите искания за такова разрешение са факт. Идеята на нормативния акт е да се вадят кораби, които пречат на корабоплаването. Във въпросната наредба са пропуснати да се отбележат няколко важни момента, какви кораби могат да бъдат вадени. В територията на Созопол предстои да бъдат нарязани по много брутален начин два емблематични кораба, които нямат нищо общо с този казус, за който третира наредбата. Това са кораби, които са част от българската военна и морска история. Няма как кораб потънал 1941 година, сега 2015 да се установи, че пречи на корабоплаването. Сред тях е корабът Родина. Потънал е през 1941 година. Поколения водолази са се обучавали на него. Хиляди български и чуждестранни туристи са го посещавали. Мирослав Славчев е категоричен, че той не застрашава корабоплаването. Подводните антики са и изкуствени рифове за морските обитатели. Чрез тях се запазва разнообразието на рибите. Повярвайте ми, въпросните кораби в момента са пълни с живот. Върнаха се морските котки, върнаха се страшно много обитатели на Черно море, които бяха почти изчезнали. Ако ние ги потрошим, ще ликвидираме тези екосистеми. По поречието на Дунава край Русе няма потънали кораби с историческа значимост. Има десетки шлепове, които пречат на корабоплаването, обясни Славчев. Родните водолази са категорични, че ако министерството не се съобрази с исканията им, ще се обърнат към международни организации. Представям ви Мирослав Славчев. Здравейте. Здравейте. Хората ви видяха в репортажа. Вие наистина доста се бунтувате и сте против самата идея. Защо? Нормално. И ги подкрепяте изцяло колегите водолази. Да, нормално се бунтуваме. Това, което предстои да се случи в България, няма аналог. Безпрецедентно е да се нареже част от подводната история на България на скрап. Не знам какво и що трябва да... Какви хора могат да го разпоредят това нещо. Надявам се да се касае за незнание и това провокира цялата водолазна общност в България да реагираме остро. И не само водолазната общност, доколкото знам, и самия професор Божидар Димитров е против. Така е. Професор Димитров извади много сериозно становище и аргументирано за това, че не трябва да се случва подобно вадене на потънали съдове. Изпратили сте отворено писмо до Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Какво ще се случи обаче, ако те не се съобразят с исканията ви? Сега първо да кажа няколко думи за самото писмо. Да. Писмото е провокирано от това, че ние имаме информация, че в основа на една наредба, приета 2011 година от Министерството на транспорта и съобщенията, информационните технологии, която наредба регламентира реда и начина за изваждане на потънали съдове. Въз основа на тази наредба и на пропуск в нея предстои да бъдат нарязани на скрап няколко емблематични съда, част от българската история. Какъв е пропускът? Пропускът се състои в това, че тя е изключително с общ и принципен текст. Тя не дели корабите по тяхната историческа значимост. Значи според текста на тази наредба е все едно дали кораба е потънал вчера или е стар. Сега, това, което е есенцията, може би, е, че във въпросната наредба се говори основно за кораби, потънали кораби, които представляват опасност за корабоплаването. В случая
понеже не е диференцирано това в въпросната наредба, предстои да бъдат нарязани няколко исторически кораба, които са голяма, имат много сериозна роля в българската история. Тук за Русе имаме ли кораби с историческа значимост, за които трябва да се притесняваме? Не. Значи корабите, които предстои да бъдат нарязани, се намират в Черно море, в българската акватория. Тук по Дунава няма такава опасност на този етап. Та за писмото няколко думи, ако позволите. Да, разбира се. Сега писмото е подписано от изключително сериозни имена в българската подводна дейност. Ако можем да кажем част от тях? Първо е подписано от двете национални асоциации по подводна дейност в България. Значи те са, едната е Българска национална асоциация по подводна дейност. Да. Тя е сдружение с нестопанска цел, в което членуват почти повечето водолазни клубове в страната. Другата асоциация е Technical Diving България, която се занимава изключително с дълбочинни спускания. Освен това, само да кажа, имена като Любо Клисуров, подводния фотограф и такива членове. Любен Дилов син. Да. И други изключително така познати имена членуват в тези организации. Много водолазни клубове от Бургас, Пловдив, Китен, Слънчев бряг. Вие, колегите водолази, сте напълно обединени, че това е кощунство и не бива да се допуска. Мога да кажа, че за пръв път сме абсолютно обединени, защото това, което предстои да се случи, ще нанесе трайни последствия както върху историята, така и върху водолазната дейност в страната, и върху туризма, върху екосистемите. И смятате ли, че наистина Министерството ще се съобрази с вас и няма да го допусне? И ако не, какво ще предприемете? В цял свят държавите са съобразили с тези текстове. Ние сме единствената държава, която няма подобен текст, която не дели един шлеп потънал търговски и един кораб, който е участвал във войната, или на който има загинали български моряци вследствие на мини и така нататък. Искате ли да ви кажа няколко думи за корабите, които предстои да бъдат нарязани и заради които ние реагирахме? Да, абсолютно. Предполагам, че наистина е недопустимо това, което предстои да им се случи. Абсолютно недопустимо е. Ще прощавате, че така с листите, но за кораба Родина. За Родина лежи на 40 метра дълбочина. Само да ви кажа две думи. Това е един от 9 български довоенни парахода, собственост на Българското търговско параходно дружество. Пуснат е на вода през 1922 година. Има водоизместимост 4159 бруторегистър тона. На 19 септември 1941 година Родина пътува с товар зърно от Истанбул към Варна, охранявана от 2 български миноносеца. В района на Созопол кораба се натъква едновременно на 2 мини от българското минно заграждение и потъва. Загиват 3 души, охраняващите кораби спасяват още 37 човека. Другия кораб е Мопанг. Това е американски товарен параход, построен в Ню Джерси, създаден е по специална програма, и която представлява поръчка от 150 еднакви кораба, които е трябвало да бъдат за компенсиране на загубите от войната. През 1920 година е пуснат на вода. Също потъва през 1921 година. Кораби на десетилетия, които... Да, и които са история. Освен това, за гмуркането те представляват особен интерес, защото биват посещавани. Значи няма кой по-добре от водолазните центрове и агенции в България, който да ги познава. Значи ние знаем как точно лежат, къде са достъпни, къде не са достъпни, ние се грижим и за тях. Как е възможно да режем за скрап историята си, господин Славчев? Аз, ако позволите, да цитирам становището на професор Димитров, за което казахте. Част от него няма как да чуем цялото, виждам, че е дълго. Значи искам да обърна внимание върху това, което той казва, съгласно Женевската конвенция за водене на война от 1948 година, подписана и ратифицирана от България, всички военни кораби и товарни, наети от армията и военизирани, се квалифицират като военни гробища. И не могат да се пипат, нито от тях да се вади нещо, освен от компетентни органи на страната, за която са воювали. И това е причината, примерно, руснаците да не позволяват никой да се доближи до 5 им подводници, които лежат в нашата акватория. А пък ние... Да, а ние искаме да го унищожим по най-брутален начин и да го издадем на скрап. Заради няколко хиляди тона скрап не си струва да режем историята си. Разбира се как. Не си струва. Това е безпрецедентно. Аз в момента не мога да се сетя за друга нация в света, която си позволява така по този начин да реже ценните си реликви. Аз не се сещам, вие ако се сещате за пример, ще съм благодарна. Аз ще ви дам обратен пример. Контрапример, в Египет има един кораб Тистългорм, който има собствен сайт и така нататък. Този кораб на година носи на държавата Египет повече пари, отколкото пирамидите.
от водолазни гмуркания. Ето на. Таксата, която се заплаща да се слезе на този кораб, е по-голяма сумата, която се събира, колкото пирамидите носят като приходи на Египет. Това е факт. Египет са го признали официално. И пак казвам, навсякъде по света тези кораби, освен като част от историята, служат и за запазване на екосистемите. Там се образува цяла екосистема като изкуствени рифове. В България вече има 2 създадени изкуствени рифа. Единия е флагмана на българския риболовен флот на времето, кораба Пионер. Той е потопен пред Созопол. Обраснал е с миди, прекрасно служи за водолазни спускания. Не знам колко стотици водолази го посещават на година и той е изцяло заселен с морски обитатели. Другия е, вероятно знаете, че преди няколко години колеги от Варна потопиха самолета на Тодор Живков, БТЖ-154, който също е изключително голяма атракция. National Geographic снимаха филм за това. Създават навсякъде по света и тук се опитваме, нали, с нашите, защото това струва пари, нали, доколкото можем да развиваме тази дейност, изкуствените рифове. А тези кораби са си вече, те са си от години изкуствени рифове. Къде 1921 година потънал кораб да го нарежеш? С лека ръка, защото това е с лека ръка сякаш. Да. Проблема е, че доколкото имаме информация, ние това, заради въпросната наредба, заради това, че не са регламентирани видовете кораби, това е на път да се случи. Има вече издадени съгласователни писма с няколко инстанции и процесът си тече. Работата е много сериозна и това ни провокира всички да се вдигнете на бунт. Съпричастни към водолазното дело в България, да се вдигнем. Доколкото знам, ако все пак то не ви послуша Министерството и наистина го направи, вие ще се обърнете към международни организации. Ами след като третираме Женевската конвенция за военните гробове, аз смятам, че ще получим отклик. Освен това, в другите държави, които са ратифицирали въпросната конвенция, си спазват правилата за изкуствените рифове и за всички тези неща. Смятаме, че ще срещнем пълно разбиране. Значи с писмото ние настояваме за незабавно внасяне на изменения в наредбата, за да може да се диференцират корабите, които нямат стойност историческа и културна, и другите, да се въведе незабавна забрана за изваждане на всякакви потънали кораби, докато се свърши тази работа, и за отмяна на всички разрешения. Ако не се стигне до съгласие по това, молим, нали, да се внесе в Народното събрание законопроект за съхраняване на потъналите до 1980 година кораби. Всъщност, кога изпратихте писмото? Има ли отговор? Значи в понеделник се направи една пресконференция в Бургас и след това писмо беше разпространено навсякъде. Но все още... Не, няма. То е адресирано до Министерски съвет, до Министерство на транспорта, информационните технологии и съобщенията, до Изпълнителна агенция Морска администрация, до областната управа на Бургас, защото там става в момента проблема, и до всички български медии. Не е ли унизително да водите подобни битки? За нас е нелепо. Нелепо е. Навсякъде по света това е регламентирано. Изобщо хората... Аз не знам как, ако това се вдигне шум и излезе извън пределите на страната и се разбере какво е на път да се случи тук, ние ще станем за смях. Да. Това е безобразие. Освен, че не спазваме регламентациите, сме за смях, нелепо, не си тачим историята. Тези кораби, всички водолазни клубове в България ги рекламират на своите сайтове. А ние искаме да ги срежем. Те биват посещавани от чужденци, от български водолази, от всякакви. Известни са. Ние сме ги направили известни, всеки един колега със своята дейност по някакъв начин ги рекламира. По този начин ние си рекламираме подводната история. И изведнъж да пристигне някакъв батка, който започне да ги реже тези неща, нямам думи. То направо е болезнено това за вас. Няма как да ни реагираме, няма как да имаме съмнение в правотата си. Абсолютно сме убедени, единни сме и искрено вярваме в трезвия разум на институциите в България. Дано да ни гледат, действително, и да реагират. Както е редът, да не продължи това. И обаче преди малко казахте Египет. Няма как да не кажем за нашите зрители, че вие сте първия българин, който успява на 171 метра в Червено море да се гмурне, като веднага след това развявате българското знаме, а редом до вас е Паскал Бернабе, световния шампион. Какво е чувството? Вие сякаш не искате чак толкова много да говорите за това. Не Защо? искам. Първия българин, втория българин, това няма, не е Защо толкова важно. Защо уважавате този успех? Той е личен успех мой. Аз изключително съм доволен, че се справих, защото това е една много нелека задача да следиш на това. Убедена съм. Аз не мога да си го представя дори как се постига. Трябва много да се учи, трябва много подготовка, физическа, психическа, и много труд е вложен за това гмуркане. Аз съм горд, че бях с
Паскал Бернабе, един човек, френски водолаз, който е слязал на 330 метра. Имате ли идея да го гоните като рекорд? Не си го поставяте за цел? Първо, това е изключително скъпо. Не, че е най-важното, но е много скъпо. Значи той успява да го направи със съдействието на един френски институт за подводни технологии, Комекс, който е основан от Жак Ив Кусто. Вау! Целият екип на Комекс е менажирал това спускане. Аз нямам този ресурс. Дори да имам възможност да го направя, нямам ресурса, с който мога да го направя. И в момента тече една такава надпревара, който е по-дълбок в световен мащаб. Миналата година един арабин, един египтянин следи с 2 метра по-дълбоко от Паскал Бернабе. По-дълбоко от Да, сега очакваме отговора на Бернабе и на Франция. Не знам дали знаете, но за французите подводният спорт е като за бразилците футбола. Национален приоритет. Защото те са горди с Кусто, с всичките си постижения. Там е изобретена акваланга, там е изобретено това спусканията първите. Най-дълбоките хора са французите. Не говоря за лек водолазен начин на спускане, а с специална система, наречена звънец. Значи англичаните спускат хора на 300 и няколко метра, след което, знаете, там 100 годишната война между Англия и Франция, французите вкарват на 600 метра. От тогава никой не е посмял да направи нещо по-добро. Като си говорим за това, се сещам, гледали ли сте филма Безкрайна синева с Жан Рено? Там, колкото помня, се гмуркаха. Да. Кой не го е гледал? Той е за един фридайвер, този филм за Жак Майол. И Енцо, неговия конкурент. Той е по действителен случай, макар че не знам дали знаете, и двамата след филма не го харесват, не го одобряват. Защо? Според тях не отговаря точно на истината. Но е факт, че наистина това се нарича фридайвинг, този спорт. Това са хора, които слизат надълбоко на една глътка въздух. Те не ползват апарат за спускане. Това помня, без апарат за спускане. Да, този спорт сега също е много популярен и се развил. Не знам дали знаете, рекордите са много големи, има няколко дисциплини. Това обаче не е ли опасно за живота без апарат? На такава дълбочина. Той с апарат е опасно за живота. Да, пък камо ли без? Но тук става въпрос за специална подготовка, специална тренировка, йога, задържане на дъха. Има хора, които задържат дъха си по 18-20 минути. Това са такива световните шампиони, които Направо не мога да повярвам. Факт е, че смъртността е много голяма. Там има няколко дисциплини. Примерно има една дисциплина, се казва No Limit. Тя е с спускова система. Стъпват на една платформа, поемат си въздух, стъпват на една платформа и с тази платформа с тежест много бързо ги спускат на голяма дълбочина. Оттам дърпат един, как да го кажа, едно шнурче, надува се един голям балон и ги изважда. И те стигат на тази дълбочина. Значи, говоря за големи метри, 180 метра. Такива неща. Като отворихме въпроса и за липсата на ресурс, това ли е сред другите проблеми във водолазния спорт у нас в момента? Липсата на средства? И с какви проблеми се борите изобщо? Липсата на средства, значи той водолазният спорт в България е изцяло в частната инициатива оставен. Държавата по никакъв начин не се грижи, не спомага развитието на водолазния спорт. Освен военните водолази, те са си съвсем отделна планета там. Но проблемите са основно, че нямаме качествено законодателство. Отново да опрем до това. Да, трябва да има строг регламент, кой има право да обучава. Трябва да, може би да ви прозвучи парадоксално, но институциите в България нямат никаква идея как точно ние ставаме инструктори, как се сертифицираме. Това са международни сертификационни агенции, световно известни. Тоест, вие вадите пари от себе си, да, ние учим там, ставаме инструктори, тези сертификати са признати в целия свят. Но преди години имаше един смешен дебат с военните, при който ставаше дума за това кой има право да обучава. Наредба за водолазната дейност се прави. И там казваха, че трябвало, понеже сме гранична зона, да се забранят всякакви видове гмуркания. В смисъл, гранична държава на Европейския съюз сме. Това съм го слушал от главнокомандващия на флота. И трябвало под военен режим да бъдат всички спускания. При условие, че отиваш в най-обикновената дивашка, такава екзотична държава и там гмуркането е индустрия. Няма режим. Ние тук военни ще ни казват къде да слизаме. Значи това, да кажем, до някъде се преодоля. Излезе корекция на тази наредба за подводната дейност. Много битки положихме, за да се установи разрешителен режим да няма, а да има уведомителен режим, когато правим спускания на потънали кораби, когато правим спускания от брега, да не е необходимо да съгласуваме с 5 инстанции, защото така беше текста на наредбата, с граничните, с военните, с полицията, с морска администрация. Изобщо май е необходима реформа в това. Да, един туризъм. Тук тръгна да се прави някаква реформа, но е много
трудно да се направи точно каквото трябва, да се направи либерален режим, защото има, според мен, сериозно непознаване на новите неща в този спорт. Целият свят го практикуват, а тук трябва с много преговори, усилия на асоциацията, водолазната и така нататък, за да се убеждават тези инстанции, че ние сме доста по-напред в знанията си, в подготовката си, в може да се разчита квалификацията на вас, да. Определено, да. Хора, които имат, бих казал, генералски лампази в инструкторската водолазна дейност, завършили навън, учили през световни имена, в световни агенции, тук да трябва да се обясняват като ученици. Добре, като ви е толкова трудно тук и действително законодателството не позволява много неща и не е добре направено и имате възможност да излезете в чужбина, защо продължавате да сте тук, господин Славчев? Аз трябва да ви кажа, че много хора, много колеги си изместиха водолазните центрове в Гърция и започнаха да работят там, защото там няма проблем. Да, там е регламентирано. Плащаш еди колко си евро лиценз, за да работиш тази дейност на държавата. Държавата си събира таксата, проверява твоите способности, сертификати, смисъл, нали, дали си правоспособен да го правиш това, след което ти се определя къде да работиш, как да работиш, знае се лимита, който можеш да правиш, да произвеждаш като продукт и се работи. Бихте ли ги последвали? Не Или знам, не ще продължите да се борите тук в България? Ние си ходим да си гмуркаме в чужбина, да. но живеете тук. Да, при условие, че нашето море, на всичкото отгоре е изключително неблагоприятно. Няма добра видимост, нямаме коралови рифове, нямаме сумата и хубави неща, които примерно ги има в една Гърция. Тук е доста неблагодарна работа. Единственото, което, примерно, ние сме силни на потъналите кораби. Черно море изобилства от потънали съдове. И ние ще ги срежем, да, понеже сме силни в тази област. Другото, което е така хубаво да се каже, че предвид по-тежките условия, слабата соленост и така тези неблагоприятни фактори, много бури, много вълнение, пък като се обучи водолаз тук, като отиде в хубавите морета, след това е машина. Да, много абсолютно. добре. Мисля, българските водолази са добри водолази, като излезат навън, не сме се посрамвали, нали? Мисля, че е повод за гордост. Абсолютно. Случвало ли ви се да спасявате човек под водата? Да спасявам човек? Да. Силно казано, значи при тренировките се случват инциденти, това е техника, засичат, някой път се случват фалове, някой път ние симулираме инциденти, за да може да тренираме хората да се справят в такива ситуации. Това е част от обучението. Ние преподаваме не по някаква измислена система, това са международни стандарти на обучение. Да. Ние като се сертифицираме като инструктори в някаква агенция, такава световна, тя има стандарти на обучение. Има много нива, водолазните курсове са много и са логически свързани в някаква последователност. Когато спазваш стандартите, се получава един добър краен продукт. По отношение на такива инциденти, да, имали сме. Аз съм имал такива инциденти под водата с хора. Но не се е стигало до фатален изход? Слава Богу, не. Слава Богу, не. Много е важно да се акцентира сериозно върху подготовката на водолазите. И екипа. Така се минимизира. Да, другото е тимворкинг, работата в екип. Кой е най-яркият ви момент под вода? Този от 26 октомври 2012, когато слизате на 171 метра? Или всеки път се вълнувате? Аз нямам лошо гмуркане. Не знам дали някой водолаз може да каже, че има лошо гмуркане. Всяко гмуркане е хубаво и е различно. И това с опита, нали, да, добиваш рутина, но знаете ли, под водата, както нещата върват добре, така за една секунда може всичко да се обърка. Затова трябва човек да бъде изключително адекватен, изключително в кондиция, никога да не мисли, че може всичко. Започваш ли да мислиш, че си много добър, това е началото на края. Преди един инцидент няма да можеш да реагираш добре и адекватно. Затова аз лошо гмуркане нямам, аз се радвам на всеки престой под водата. Другия свят, нали, знаете, тънката линия между двата свята, така е казано, под водата. По-хубаво ли е в другия свят? Да, там е много по-наред всичко. Подредено, няма нищо излишно, всичко си е на мястото. Знае се точно кой кого яде, кой е храна, има ред. Никой не яде повече, отколкото му трябва. Никой не унищожава нещо, което му е полезно. Никой не предава никого. Все важни неща. Е точен и подреден свят, наистина. Много ви благодаря. Ще продължим да следим проблема отблизо и ще съдействаме както можем. Аз разчитам на медиите. Вие сте така третата власт и... Направо четвъртата. Четвъртата, извинявам. И се надявам наистина да има начуваемост от институциите и това да спре. Благодаря ви много. А сега да видим, имат ли смелост русенци да станат водолази.
Привлича ли ви професията водолаз и с какво? Благодаря. На достатъчно години съм, нищо не му привлича вече. Да, харесва ми, защото долу под водата е съвсем различна, колкото на земята. Да, харесва ми, защото плуването е доста хубаво нещо и харесва. Да, харесва ми, защото човек може да види нещо, което не може да види, нали, всеки ден. Морското дъно, други организми, друг свят. Никой не съм се замислила. Водолаз. Всеки свой хоби може да бъде, може би. Значи, както аз харесвам нещо друго, и водолазите да бъдат водолази. Така е. Интересна професия е. Смятам, че е много благородна и сам за смелчаци. И тя много допринася за установяване на различните животни в морето, в океаните и това за напредване на науката. Харесва ми, но не за мене. Защото е така, според мен, трудна и сложна професия. Отговорна. По същата логика може да ме попитате, харесва ли ми да съм астронавт? Харесва ли ви да сте астронавт? Много е екстремно. Не може всички да сме астронавти. Нито пък всички да сме водолази, нали? Някой трябва да изкарва и нещата, които ползваме всеки ден. Продължаваме напред. На 29 май в 16 часа в лапидариума на Регионалния исторически музей деца представят приказка за Сексагинта Приста. За да ни въведе в света на вълшебството, тук е основният виновник за него Илия Деведжиев. Здравей, Илия! 29 е утре. 29 е утре, да. Защо не сте ли готови? Готови сме, но може още много да се даде. Много хубав проект. Аз каня всички, които имат възможност да дойдат. Не само защото нашите деца се представят, ами защото нашето представление ще даде началото на поредната детска нощ в музея, която е пълна с много интересни неща. Може да влезете в интернет. Изобилство от хубави събития. Да видите програмата. Тя е толкова богата, че даже не мога да я разкажа. Освен това, ще да не разкажа за нашото си пък. Абсолютно. Затова сме те поканили. Илийка, работите 3 месеца с тези дечица. От 20 март. На 20 март беше първото ни занятие. Проекта дойде по наша идея на хората от Камила, заради всичката ни работа в Широка лъка. Група за детски театър Камила, да кажем. Но идеята беше прегърната като своя от Сдружение приятели на музея Русе. Съответно, те кандидатстваха за проекта, а пък щом те са намесени в цялата работа, това автоматично означава, че Регионален исторически музей Русе е вътре с двата крака и ни предостави всичко, което може да бъде предоставено. И отново е дом за вас. И отново е дом. Там ще бъде представлението. Днес имаме там голямата генерална репетиция. Колко дечица участват? Участват някъде около 40. Имаше голямо текучество. Между другото, това беше един от хем проблемите, хем плюсовете на този проект. Участват деца от приюта и дневния център на Българския червен кръст и от комплекса за социални услуги за деца и семейства на Сдружение Еквилибриум. Вие сте работили с специални мълчугани, значи? Да, значи не само мълчугани, имаме и тинейджери. Например, Марс и Венера го играят една двойка прекрасни млади хора, някъде около 16-17 годишни, са много готини. Това текучество един път на нас ни пречеше да работим, защото постоянно трябваше да заместваме някого с нов човек, но то ни даде две неща. Много повече деца се докоснаха до процеса. Даже имаше и 2 деца сирийчета, които за жалост онен ден ги прибраха имиграционните на по-голям лагер в София, а те двете така тъкмо се отвориха. Бяха 2 момиченца, много добре работихме с тях. Повече деца се докоснаха до процеса. Освен това, аз си припомних старото актьорско правило, че винаги всеки си мисли, че знае по-добре ролята на другия от него. И те си подсказват. Така. Да. И обаче, когато изведнъж се наложи, някой много иска да играе, примерно, да речем Венера. Да. Венера я няма. Аз знам всичко, дай, айде ела. И
идва едно стъписване. Ами да, затова като стоиш отстрани ще мълчиш, защото е трудно, точно колкото като работиш върху твоята роля. И така. Ние от главата за краката малко, но ако от главата за краката аз исках да те питам, всъщност дечицата са били в различни ателиета. Така. Какви бяха те? Значи, идеята беше да... Проектът се казва, главата му е Деца, история, изкуство. Деца, история, изкуство. Да. И историята дойде естествено от допира с регионален исторически музей. Решихме да разкажем историята за Сексагинта пристан. И вече в сферата на изкуството разделихме децата на 3, че накрая се оказа, че на 4 и накрая се оказа, че и на 5 ателиета. Въпреки, 5 ателиета? По проект имахме заложени 4. Да. Приказката за Сексагинта пристан изведнъж започна да пораства надолу и стигна до историята на Ромул и Рем. Преди да дойде Рим до Дунава, стигнахме как е образуван Рим. И така ще ти кажа по поредността на спектакъла какви са ателиетата. Ателие Маски представя пантеона, божествения пантеон на римляните. С Лили Василева от Кукления театър. Точно така, тя направи Сигурна съм. Както винаги, но този път направо дори мен ме очуди Лили. Аз работя с нея от 30 години. Направи прекрасни маски на големите богове, а заедно с децата така ги провокира, че те сами си направиха калъпите и си направиха маските на малките богове на римляните, нямам търпение да ги видя тези маски. Които живеят в стопанствата им, в къщите им. Това са пенати, лари и мани. Значи едните се грижат за домашния уют, другите са на предците, третите са на стопанството и така. Децата сами си ги измислиха как да изглеждат, защото се оказа, че ние в интернет аз не можах да стигна до визуализация на тези малки богове. Иначе маските на основните богове на Юпитер, Марс, Венера ги направи Лили. В смисъл тя ги боядиса, иначе децата ги кашираха. Децата ги кашираха, тя им направи калъпите, защото искахме да бъдат копия на известни статуи на тези богове. Добре, маските след това куклите, които направи Оги Балканджиев, помагат на децата да разкажат историята на Ромул и Рем за създаването на Рим. Оги е направил кукли този път. Значи Оги работи с група за театър Камила в областта на плоските кукли. Даже искахме първоначално, още когато създавахме Камила, искахме да го кръстим група за плосък театър, но решихме, много двусмислено, че ще се приеме много двусмислено. Да. И рисковано е. Оги направи плоски кукли за 4 наши спектакъла и за 2 в Широка лъка. Така, и това са плоски кукли с шарнирни връзки. Имаме вълчицата Луперка, двете вълчета. Децата управляват кукли. Да. Това е висш пилотаж. Абсолютно. И те ги управляват, играят си вълчетата с децата. Вълчицата кърми Ромул и Рем, както си пише. Ти ли ги учи как да... Роси. Роси Миновска-Деведжиева беше ръководител на това ателие с много силна помощ на Ани Пейчева от Камила. Ани беше просто разкатана на този... Ма тя нали е феята Ани? В този проект. Помагаше при мен за пластиката на маските, помагаше на Роси в театър. След това идва ателие Музика, което се води от Юлиан Данчев. Наш приятел от Духовия оркестър. Той в продължение на всичките тези 13 на 14 занятия, ако не се лъжа, обучаваше децата на ритмика, на извличане на звук от нетрадиционни инструменти, правят вятър с вестник, вестници и така нататък. Накрая идва ателието танци на Драгомир Балакчиев. Той е дългогодишен легионер в първи италийски легион в Свищов. Обаче другата му половина е танцора Драго. Драго направи много хубав танц на весталките, които танцуват с богинята Веста, и освен това с танц с огромно 2-метрово картонено чудо сгъват кораба Пристис на легиона. Сега на мен ми стана много интересно какво ще представлява това. И заедно с другите деца всъщност разказват историята на създаването на Сексагинта пристан. И тук се намеси Лили за втори път, като уби змея направо, римския змей при това, направи 3 костюма, брони, лорика сегментата, така наречените, тези, които са на сегменти, които са точно легионерските брони, хелмети, тези шлемове, скутума, който това е щита, и гладиуса, това е сърцето на легионера, неговия меч. Струва ми се, че сте обхванали всички изкуства. Значи, това нещо тежи
когато го носи легионера, ако не се лъжа, между 14 и 16 килограма, тя го направи да тежи по-малко от килограм, за да могат Ама да какво ви носят разправяш децата. на мен за благото на репортажа? Доста така наскоро... Сложиха ли си на кофрата? Сложиха ми килмет? чигот, нашите приятели от чигот, шлем. Онези са по-тежки. Много. Така. Уверявам те много. И така, и сега бара, ето това, цялото нещо, ние се опитваме заедно да го представим в една обща връзка. Страшно трудоемко ми изглежда схемата на мен. Да, и за това така се хванах за главата в началото, че е утре, защото той изведнъж, не знам... Много бързо дойде ли? Ти познаваш процеса на изготвянето на един театрален спектакъл. Изведнъж премиерата идва и ти виждаш как, мамо стара, трябва ми още 2 часа за това. Там няма детайли. Просто нищо не е готово според теб. Аз съм сигурна, защото си толкова самовзискателен, че никога няма да е готово. Аз не исках да го показвам, но не искаш, нали? нямаме шанс. Не става. Ние искахме да направим още едно представление, освен това в детската нощ на музея, но по-малките деца след първи вече ги няма. И тогава ние хептен трябва... Забравих много важен елемент. Те са два, всъщност. Да. Значи, единия е участие на възпитателите от тези институции в процеса. Те вероятно няма как да не подпомагат децата. По двама от всякъде. Не, те бяха въвлечени като абсолютно... даже един от възпитателите в комплекса за социални услуги играе Бог Юпитер. Къде без Бог Юпитер? Да. И другото нещо е, всъщност към това още искам да кажа, че беше много полезно, защото те видяха децата в друга светлина. Те ги познават много по-добре от нас, но ги видяха отворени. Основната цел на проекта е да направим децата, да ги поканим в театралната зала, но не през вратата, не през вратата на салона, ами през вратата на сцената. Да, и те ги видяха в тази светлина и аз съм абсолютно сигурен, че контактен вече ще бъде друг. И другото страхотно звено е всеотдайните доброволци. Това са без тях никога не може, това знаеш, са тинейджери от Червения кръст, от театралната група на Дойче Шуле и от аниматорските класове на професионалната гимназия по туризъм. Колко много хора сте работили наистина? Да, отначало бяха много. Имаше текучество отново и там. Каза, да. И сега вече въвлечени на 100% в проекта са по-малък брой доброволци, но обслужват и обгрижват събитията още други хора, които няма да се покажат на сцената. Понеже те познавам, знам, че трудно се разделяш с мълчуганите, с които работиш. Дали възнамерявате и вече имате идея с Роси да продължите работата с тези деца, след като виждаш, че им оказвате много благотворно въздействие? Сигурна съм в това. Значи с децата от комплекса за социални услуги, които участват сега в проекта, ние работим заедно с Арена Медиа от 3 или 4 години. Така че ние ги познаваме. Една от танцорките, и аз казвам как се казваш. Тя казва, аз съм Меги, бе! Защото аз Меги, от такава до коляното ми, съм я учил да реже с ножица. Бавил. Да. И тук идва много важното нещо. За да се работи с тези деца, трябват странични средства. Значи ние казваме нашето огромно благодаря на фондация Русеград на свободния дух. Те ни подкрепиха и направиха възможен този проект. Значи нашето първоначално желание беше доста по-грандиозно. Да. Но ние сега ще покажем какво правим. Аз съм сигурна, че е грандиозно сега. Че ние правим и с по-скромни средства качествени неща, което показва какво бихме направили с по-сериозни средства. Така че аз много се надявам да постигнем добър резултат утре и нашите приятели от фондация Русеград на свободния дух да ни гласуват доверие и на следващата сесия, дано да имат. Разбира се, те раздадоха един много стабилен бюджет на доста организации. Подкрепиха проекти на доста русенски организации в началото на 2015 и аз горещо се надявам, че ще имат още бюджет, за да могат още да ни помагат. Тогава да кажем повторно за нашите зрители, 29 май, утре 16 часа, Лапидариума. Лапидариума, откриваме детската нощ на музей. Ще имаме специални гости от танцово-вариететен клуб Фламинго и така. Така, искаше ми се да поговорим и за още едно събитие, което стана традиция в града ни, театралната ваканция в музея, която Илийко предстои ли и тази година. Но моля ти се едно по едно. Ами ти си с толкова с много проекти, кое да подхвана първо? Да. Започва на 4. На 4 юни. На 4. Групите са пълни до дупка. Принудихме се да направим допълнителна група, която е второ ателие Сръчко.
Две ателиета, само да уточним, имаме ателие перо, сръчко и сцена, както до сега и зрителите много добре познават и друг път сме говорили за Ателие това. музика имаме тази година. Има ателие музика или ако сега това изненада и за мен вече? Пламен Мирчев Мирона. Браво, браво. И отваряме второ ателие Сръчко, което вече е с нощ ще го отворихме, вече имаме 8 деца, а имаме място с 12. Така, всъщност, обарихме се на резервите от другите групи, които бяха. И ако до вечера не се запълни, аз ще го обявя на нашата страница Театрална ваканция в музея. Ще обявя останалите 5-6 бройки. Хич не се съмнявам, че така, ще се запълни. Там то за трети път вече го правим. Там пък ни подкрепя програмата за малки проекти в областта на изкуството и културата на Община Русе. И това е страхотно, че общински фондации и програми отделят средства за събития като тези, защото иначе, ако ние трябва да ги направим само с такса от родителите, така сериозничко, иначе таксата би трябвало да бъде според мен някъде за двуседмичния период между 60 и 80 лева на дете. Да, това е малко невъзможно. Но ти като каза, че е страхотно, сега страхотното е и че... Марионетки ще правим тази година. Ето още нещо, че родители и деца припознават като нещо свое вече театралната ваканция, познават я, обичат я и с радост се включват в нея. Това е страхотно. На нас не се наложи тази година. Не успяхме да си спазим правилото да не повтаряме деца, за да има повече... Как да ги върнеш сега? Освен това, то те гледа с онези очи, с които те гледало миналата година. Надявам се, че зрителите помнят Явор и Софи, които гостуваха на Деня на книгата тук в студиото. Така, и въпреки всичко, София е в ателие музика. Тя се е записала в музика. Не, аз просто им казах, че те трябва да отидат в друго ателие, за да отворят място на деца и други деца. Нали? Да опитат и нещо друго. Не успяхме да спазим принципа, който искахме сами да си направим, да нямаме повторения въобще, да няма хора участвали миналата година, но поне нямаме в ателиетата. И тече още записване. Нямаме в ателиетата. Няма, разбрахте. Записването ще тече до вечера, защото ние сега отиваме в лапидариума и аз от сега си казвам, и почва твоите мъки, така както те гледам. Ще си изключа телефон. Защото няма как. Времето ни притиска и препуска в момента. Ако искаш да разкажеш още някой проект. Покана само. Една покана за неделя към всички дечица, които обичат да майсторят или пък да играят спортни игри. Група за театър Камила от името на голяма фирма, която работи в региона на Русе, организира наистина много голям детски празник. Ще имаме 10 пункта за спортни активности и 7 ателиета. Неделя, 31 май, къде? От 10 до 14 на алея Перистери под вазата. И освен това, голямата сцена на общината ще е опъната и децата от студиите на Младежкия дом и на Центъра за детско-ученическо творчество ще имат някъде около 3-часова програма на сцената. Пак грандиозни проекти. Добре, успех. Ще има томбола, на която ще се раздадат 2 велосипеда. Това трябваше да го кажеш първо. Каня ви първо днес, т.е. първо утре от 16 часа и в неделя от 10. Много ти благодаря. Успех. И в 11 часа в събота в Мола гостува Доня с пясъчни рисунки. Познатата Доня на всички, обичаната от нас. Благодаря ти, Илийко. Успех и не се шашкай толкова, всичко ще мине прекрасно. Сигурна съм. Това е роля, бе. Нали? Играеш роля в момента. Ах ти! Благодаря ти. Чао. В следващите минути ще видите репортаж за посещение на чуждестранни студенти в града ни. Чуждестранни студенти на Фондация за свободата Фридрих Науман гостуваха в Русе. Темата на учебното им пътуване е гражданското общество 25 години след падането на Берлинската стена. Целта ни е да опознаем страната и да открием проблематичните области, които възникват след присъединяването към Европейския съюз. Освен в България, ще отидем и в Румъния. Повечето студенти са за пръв път в България. Те сами избират темата. Обединяват ги либералните ценности. Темата беше избрана, защото честваме 25 години от падането на Берлинската стена. Тъй като в Германия много малко се говори по този въпрос и България и Румъния са малко познати, за нас беше важно да дойдем и да разберем повече за двете страни. Първите протести срещу тоталитарната държава са в Русе, затова студентите избират града ни. Те гледаха филма «6 жени», посветен на първия граждански екопротест у нас. Развълнувани са и обещават един ден да се върнат тук.
Сега към рубриката ни комикси, която ви очаква всеки четвъртък. При мен вече са добре познатите Стоян Стоянов и Николай Маринов. Здравейте! Здравейте! Приятно ми е, че за втори път сте при нас. Имаме юбилеен брой на форум Комикс Арт, 30. Да, разбира се, 30 Какъв брой. комикс представяме тази седмица? 30 юбилеен брой от месец септември миналата година. Това е една малка гордост за нас. Акцентът е 2 юни, деня на Ботев. Комикса, който анонсирахме миналата седмица, по рисунките на Никола Мирчев, сме ситуирали стихотворението на Лазов Тих Белдунов под формата на комикс. И отделно посвещаваме броят на един художник, който, за съжаление, почина на 17 май тази година, Никола Русков, Никифор Русков, в негова памет. Той е известен с това, че е илюстрирал над 550 детски книжки, изобщо книги и романи за големи. Известни негови комикси са комиксът в списание Дъга "Моят живот сред индианците" и комиксът в списание "Чуден свят" "Неуловимият войвода". 2 страници от този комикс публикуваме в днешния брой. Светла му памет на господин Русков. Отново разнообразие, виждам аз. Да. Имате и чуждестранни автори на комикси, художници. Да. Господин Маринов. Един от тия комикс-артисти е Харолд Фостер, митичният канадец, който слага началото на съвременния комикс още в началото на 20 век. Превода е на един комикс-ентусиаст Иво Йордакиев. Този комикс е излизал в България преди 9 септември във вестник "Чуден свят". В Русия наскоро започна да се издава в много луксозни издания. В Щатите от 2010 също е преиздаван и направи голям бум. Другият комикс-артист е един европеец, Виктор Де Ла Пуенте, който представяме с комикса му "Хагард", който от 1974 година се счита за родоначалника на комикс фентазито. Това е една класика. Но акцента е Ботев. Вие не бягате от историческата тематика, която сте си поставили за цел да популяризирате. Точно така. Да популяризираме българската история и да продължим идеята за създаване на една комикс поредица, посветена на българската история. Французите имат такава, други държави имат. Хубаво е ние да имаме такава. Има наченки на такива комикси. История на България в комикси. Как успявате да съчетавате хем да намирате комикси, хем вие двамата да рисувате? А пък си имате и други професии. Направо ме изумявате. Дефицит на време, през нощите, във всяка свободна минута, вечер, след обед, сутрин рано. Вярвам, че и зрителите могат да помогнат. Доколкото знам, търсите комикси. Сега е моментът да ги призовете. Знаем, че има много комикс ентусиасти, много комикс творци, които рисуват комикси, но не намират смелост да ги предложат за публикуване. Ние сме отворени към всички тези хора. Нека да се обърнат към редакцията, да донесат своите комикси. Гарантираме им, че те ще намерят трибуна на страниците на форум Комикс Арт, а отделно, ако имат по мазета, по тавани, забравени, да издирят и да стари комикси, непотребни комикс вестници, комикс писания, ние сме на среща. Други акценти от този брой или това са основните? Един малък акцент, който е изненада и за нас. Намерихме стара книжка с Пиф и Херкулес на български. Любими Известното персонажи. списание е Пиф и известните персонажи, но тук интересното е, че те са рисувани от един руснак, Вадим Сотеев, и са преведени на български в далечната 76-та година на издателство в Москва. Но са печатани в Русия на български. Така е. Във всеки брой ли ви искате да кажете нещо, вероятно? Просто иска да кажа, че в eBay тези издания се продават за умопомрачителни суми, тъй като французите в един момент се стряскат всъщност кой е родителя на Пиф и Херкулес, дали някакво руско издателство или самите французи. Така че ние съветваме нашите зрители да се спомнят детството с тия много добри герои. Просто рядък е варианта, в който можем да ги видим и на български, при това правен в чужда държава за България. Силно се надявам действително да имат отклики хората да ги четат и да им се радват, защото това е много рядко, което ни представяте. Абсолютно това е целта на изданието, да популяризираме комикс изкуството, да представяме млади творци и малко известни комикси, които са забравени. Свързват ли се много млади творци с вас?
По принцип, постоянно може да говорим за страшно много млади творци, деца, таланти, които се свързват с нас. Както казахме и предния път, подготвяме няколко поредни броя комикси из ученическата тетрадка. Да. В първия такъв брой ще участва един комикс-творец от училище Тома Карджиев Никола Бушнаков с манга, много хубава манга на средношколска тематика. Толкова обичаната манга наистина от тинейджерите. Така е. В училище Бен Каравелов има един петокласник, който вече нарисува 256 седмични комикса и продължава да рисува. Сам издат. Сам издат. Да. Абсолютно. Отделно в училище Христо Ботев един бъдещ шестокласник, Иван Андреев се казва, рисува много интересни, чудновати фентази герои и той ще намери място в страниците на вестника. Значи така. Имате много добри последователи, да. Деца, които истински се вълнуват и рисуват. Така е. Добре, много благодаря. Ще се видим следващия четвъртък по установена традиция вече. По установена традиция със специален брой в закрила на домашните любимци, котките и кучетата. Много ви благодаря. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Желая ви хубав следобед. Останете с програмата на TVN.